Коклюш – магарешка кашлица или пертусис. Коклюшът е бактериална инфекция. Може да започне с грипоподобни оплаквания, а след една до две седмици да се появят пристъпи на силна кашлица, пречеща на детето да се храни, да пие течности и дори да диша. Инфекцията може да се усложни с пневмония, гърчове, енцефалопатия, което представлява възпаление на мозъка, и да доведе до смърт. Подобно на повечето ваксинопредотвратими заболявания в детската възраст, коклюшът се предава от човек на човек. През последните години се наблюдава нарастване на честотата на инфекцията, като повече от половината от заболелите са деца, които не са преминали целия курс на противококлюшна имунизация. Пристъпите на суха и засилваща се кашлица затрудняват дишането, могат да причинят повръщане, кръвоизливи в очите. Възможно е устните и езикът да се подуят и посинеят. Често усложнение е бронхопневмонията. Семейства с малко бебе се препоръчва вакцинация на възрастните срещу коклюш, така наречения синдром на какавидата. Майката, бащата, бабата, дядото или по-големите братчета и сестра се имунизират, така че да се намали рискът от пренасене на бактерия към бебето, което все още не е вакцинирано и няма достатъчно силен имунитет.